Проблемите в село Чепинци са доста. Не са от днеска и не са от вчера. Проблемите са с един водоизточник, който го има 50 години и е заплатил местността между Негован и Чепинци. Този водоизточник е направил блато десетки декари, които може да се използват за футболно игрище, може да се използват за спортни площадки. Тая вода може да се използва, топла минерална вода, да се използва за да се направи един фитнес център. Други проблеми на селото е самата инфраструктура на селото, занемарени улици и тротоари, които с години чакат от някъде финансиране. Нашите ученици ходят да учат в съседни села, по-малки от Чепинци, а нашите деца не може да посещават нашата детска градина. Училище с традиции и с име остана без ученици. Младежта просто няма какво да прави в това село. Той опадък ще се реши с училищното ръководство, което до сега никой не се е занимавал с него. С ръководството на детската градина, което също до сега никой не се е интересувал защо такива неща се получават в нашото село. Той е минерален извор, който се излива, нали, и тая хубава вода да се вкара обратно в тая баня, която имаме на лице и която пусте от 15 на години, да се направи за фитнес зала, да се направи едно футболно игрище на това място. Това са нещата, които искаме да засегнем. Купуването и продаването на гласове е престъпление.